Приложение на Naucelius cucumeris за контрол на Western Flower Thrips и Tarsonemid. Naucelius, още наречен Amblyseius cucumeris, е деликатен хищен паяк от Western Flower Thrips и Tarsonemid, който се среща при ягодови насаждения. Той се храни с други малки организми и се доставя с дребни видове в носителя, които временно му служат за храна. Тези вредители силно засягат цветовете, плодовете, новопокарали листа и дръжките на цветовете. Покушенията по реколтата могат да бъдат драстични. Naucelius се доставя в две форми, като свободен продукт или в пакетче. Свободно опакованият продукт е под формата главно на възрастни индивиди, трици и паяци, които представляват храна за хищника. Този продукт реагира по-бързо над вредителите и е нужно да се приложи многократно. Малкото пакетче от продукта съдържа колония, която се размножава, и организми, които служат за храна. Хищниците се измъкват бавно от миниатюрна дупчица на пакетчето през следващите 6 седмици. Това осигурява постепенното навлизане на малко количество хищници по реколтата. Съхранява се далеч от директна слънчева светлина за предпочитане на тъмно при температура 10-18 градуса Целзий. Свободно опакованият продукт трябва да се приложи в рамките на 1-2 дни от момента на доставката. Може да бъде приложен и малко по-късно, но е важно да се отбележи, че точната му апликация ще предотврати загубата на хищни организми, които са излезли в кутията за доставка. Naucelius е равномерно разпределен в свободно опакованата си форма, тъй като е смесен с организмите, които му служат за храна. Затова не е нужно да се разбърква или да се завърта бутилката. Свободно опакованият продукт трябва да се прилага внимателно. Изчислете какво покритие има 1/4 от бутилката, като използвате избраната доза за приложение. Това ще ви помогне да проверите как върви разпространението по реколтата и ще ви помогне с равномерното разпръскване. Отворете шишенцето и внимателно разпръснете малко количество от организмите върху листата на растенията. Ако разклатите енергично бутилката, ще нараните или ще убиете малките организми в нея. Продуктът в пакетчето има точно определен брой организми, които да се разпространят по реколтата, и производителят обикновено предоставя инструкции за гъстотата на растенията. Пакетчетата трябва да се поставят на места, на които не вали или далеч от локви. Успешно проведената програма за биоконтрол отнема време, защото броят на хищните организми трябва да нарасне преди да се овладеят вредителите. В много редки случаи ще успеете да изберете подходящата доза за приложение от първия път. Поставянето на няколко по-малки дози ще преодолее недостатъците на процеса, причинени от неравномерния брой хищници в различните бутилки, и ще подобри тяхното разпространение. Честите проверки на реколтата ще подобрят процеса на контрол и ще установят нуждата от корекции. Приложението на Western Flower Thrips трябва да е равномерно по цялото поле, тъй като вредителите са силно подвижни. Малките организми Tarsonemid са разпространени неравномерно по реколтата. Изключително големи колонии от вредители се забелязват на определени места. Най-засегнатите части се разпознават по закърнелия листак и кафявите избръчкани листа в центъра на растенията. Най-добре е да се третират поместно, наред с апликация по останалата част от реколтата.
Винаги прилагайте хищниците около най-силно засегнатите растения. Така ще предотвратите разпространението на вредителите, защото хищниците атакуват от периферията към вътрешността на засегната област. Хищниците, приложени в центъра на заразата, ще останат там и това по себе си ще позволи на вредителите да се разпространят.